Шофирането нощем е много коварно. Умората идва тихо и изведнъж ще се доспива. Ето как да останеш буден зад волана. Първо, седни правилно, не се прегърбвай. Гърбът леко назад, кръстът трябва да е потъгъл над 90 градуса, главата също трябва да е на равнището на гърба. Второ, светлината. Чисти фаровете и стъклото, защото иначе губиш около 50% от светлината. Дългите фарове ги пускай само ако пътят е празен. Намали яркостта на таблото, за да не напряга очите ти допълнително. А ако някой от среща те заслепи, погледни леко вдясно. Пусни си нещо живо, енергично или пък интересен подкаст. Не рискувай с релаксираща музика. Кофеинът може да помогне, 1-2 кафета максимум. Но не прекалявай, защото после ставаш много нервен и се получава срив. И винаги пий вода, поне 500 мл на всяка чаша кафе. И най-важното – микросънят. Ако клепачите ти натежат и колата започне да се носи, спри веднага. 15 минути дрямка могат да спасят живота ти. Не карай сънен. Сподели това с някой, който често прави нощни курсове и не забравяй да ни последваш за още интересна информация.